Днес ще се запознаем, ще говорим за една билка лазаркиня. Така. Нейните синоними са див броч, звезден дродник, кръстат бурен, миризлив брош. Тя е от семейство брошови. Разпространение на билката из сенчестите гори и хръсталаци до 1800 метра надморска височина из цялата България. Описание на растението. Многогодишно тревисто растение, стъблото е изправено, 4 ръбесто, пришленесто, високо до 60 см. Има пълзящо коренище, листата са бели, на дълги дръжки, разположени са в щитовидно съцветие на върха на стъблото. Има приятна миризма. Чашката е неразвита, венчето е 4-делно, 4 чечинки, плодът е зелен, 2-гнезден и сух, разпадащ се на 2 орехчета по повърхността с кокести шипчета. Използваема част. Стръковете брани по време на цъфтежа април-май. Срок на годност на изсушаването на билката е 3 години. Действие и приложения. Потогодно, антисептично, слабително и заздравяващо ранните действия. Лечебните качества на билката се дължат на съдържащите се етерични масла, глюкозида, аспирулозид и кумарин. Билката се употребява при жълтеница, колики и възпаление на червата, при чернодробни заболявания и камъни в жлъчката, белодробен задух, простудни заболявания, болести на бъбреците, улеснява храносмилянето. Употребява се при заболяване на далака, безсъние, припадъци, меланхолия, хистерия, сърцебиене, главоболие и други. Външно за компреси при изгорено, рани, цирей, кожни възпаления. Употреба. 2 супени лъжици от билка да се заливат с 0,5 литра вода. Вряла вода пие се по 10 мл преди ядене 4 пъти дневно. Преди да биете билката, тя няма странични ефекти, поне тук в билката в книгата пише. Преди да я пиете, се консултирайте с лекар. И затова, моля ви, консултирайте се заради мен и ако има някои проблеми с тези болести, които чухте, консултирайте с лекар. Няма такива странични ефекти, тук пише, но това е общо взето цяло за билката. Ако ви е харесало видеото, моля ви харесайте го. До чуване, довиждане, чао!